И здравейте, хора! Аз съм Стелко, на 10 години от Стара Загора. Днес ще играем Clash Royale. Много яка. Clash of Clans. Пак е супер сел, но малко различно е все пак. Аз сега съм първи левел, защото почнах от начало. Изтеглих се от един сайт. Но бях преди четвърти левел. Имах клан, но не знам какво стана. И сега от начало. Толкова. А пък имах такива силни герои. Скоро ставаме 20 левел. Значи, на стария профил. Имах огнената топка, гигант, всичко тук, което имам сега. Имах мускитара, мини пейката, ловича, нямах тия скелечета, нямах дракона. Имах двата вида гоблина, валкирията, бараката за гоблини, миньоните. След миньоните тия скелети, те са по 4. Следващия скелет с огромната бомба. Тая ръка, деца показва на скелет. Доста неща. Нека да направим една атака. Не знам. Игра съм преди. Така, не. Фейербал. Бомбер е много важен. Много е силен на 3-4 левел. И нека унищожим те гоблини. Гигант да се продължи. Бомбер. Фейербал. И не трябваше там да продължим. Та работа. Плана се казва Lawbreaker. И така, хора. Още 5 атаки. Защото трябва да мина в арена 1. Така, ще чакаме. Преминаваме. Чакаме. Така. Край игра, мисля, че. Или нещо подобно. Така. И една кронка. Ей, тия скелети имах преди. Те са много слаби. Други са тройно-четвърно повече. Живот. Но много повече. Още един Лоудън чест. Имаме няколко Лоудън честа, така 4 Лоудън честа. И ще ги отворим. Гигант ми трябваше. Но не значение. Ясно играе. Арчерите, като станеш втори-трети левел, вече не са ти толкова нужни. Тогава са слаби за това ниво. Не са кой знае какво, но са. Да, хора. Една коронка. Изкара се пак. Така. Как да вземем втора курка? Създаваме естествено. Гигант. И бомбър. Това е най-добрата тактика. Една от най-добрите. Ще унищожи бомбера, но няма значение. Така. Стрели. И един фейербал ще пуснем. Така. Да. 3 звезди. Доволен съм. Още един батъл да направим и ще покажа някоя битка там от легендарната арена. И това ще е първият ми клип.
за канала ми, който се казва Stelco Productions, от като YouTube, на английски естествено. После ще ви кажа какво да направите. Ако искате, не е задължително все пак. Този силен. Какво прави? Този. И гоблин звезда е моя. Само че звезда е моя. Отворим лоуда. Изчакам 15 секунди за лоуда честа. Няма. О, да, трябва само в арена. Пато да отключиме. Голд. Тъпвам. Така, голд. Стрели. Найт. Добре. И скелетен арми. Голд. Този. Арчерите. Така. Скелетен армия преди я нямах. Супер. Така, сега мисля, че стане и не можахме. Гадно. Правим още. Че изпускам. Гигант. И да изпробваме нова си скелетен армия. Преди го нямах това. На големия профил. И мускарите отключих. Те не са кой знае какво. Вършат някаква работа. Моят найт левел. Сега взимаме и със сигурност. Взимаме. Не. На няколко пъти. Така. Направи нещо все пак. Така. Сега ще скажа играта. Почти. Един Knight. Така. Скелетен арми. Само да ги унищожат. Скелетен арми. Защо минават там винаги? Не мога да се обясня. Така. И хора, какво да ви кажа, това ще е за мен. Това ще е от мен за днес. Ако ви е харесал клипа, знаете, палеца нагоре и се абонирайте за мен. Само да се напише името. После. Stelco. Казвам и хора. От мен.